четвърно и там е 90-та. Нигерия продължава да води срещу Гърция с 1-0. Българите тук получиха право на изпълнение на корнер. Балаков. Сираков и 2-0, великолепно, 90-та минута отброяваме. Браво, Наско! 2-0 за България, сега вече всичко е свършено. Втория гол на Наско Сираков на световни финали. Спомняте си какво направи България. Всички от българския лагер са на неговия гръб. Просто не знам какво да ви кажа. Беше великолепно това изпълнение на Радко Сираков. Балаков слави топката на неговата глава. Последва техничен удар и 2-0 за България. Вече сигурно минутите са 94.